трябваше да се случи. Аз съм с най-красивия костюм тук. Така да и двете сме най-красивите тук. Първо е този на Луна, а после сме ние с теб. Не мога да разбера защо камерите спряха да работят точно сега. Феновете не успяха да видят костюма ми. Луна? Не знам какво е станало. Но ти май знаеш. Аз? Да ти изглеждам като човек, който знае. Нямам представа какво се случва. Луна, искам да те поздравя. Това е твоя ден, а този костюм е най-прекрасното нещо, което съм виждала. Невероятна си, а песента ти с Матео беше много романтична. Истински хит. Около вас пърхаха невидими сърчица. Страхотни сте. Благодаря, Хазмин. Жалко, че токът спря. Амбър, ти ли беше? Да, но стана без да искам. Нещо такова. Какво? Кажи ми, какво си направила? Казват, че токът е спрял, защото между вас Матео прехвърчали искри. Не е ли гениално? Поздравление! Лунита! Какво гледаш? Нищо. Просто и двете сте много красиви в тези костюми. Благодаря. Видя ли? Хрумна ни да се дигизираме по един и същи начин. Но... Аз говоря, Хасмин. Поздравления! С Матео бяхте невероятни. Жалко, че ви спря тока точно сега. Да, беше ужасно, но... Защо ли спря тока от нищото? Да, защо ли? Нямам никаква представа. Странно е. Най-лошото е, че прекъсна хубавия ви романтичен.